Филипче, остави. Мама, бушка, бебе нещо. Спокойно. Ревнуваш ли, бе, Филип? Ще падне. Ще паднеш, Филип. Филипе, чакай. Ще паднеш, бе. Виж това колко е високо. Ей, бандюга. Чакай да те снема. Ревнуваш ли от бебето, бе, тати? Не. Като фурие. Чакай, че да заплаче Марк. Не може така, бе, тати. Я снимай Марко близо. Ма дава светло. Дай, Филип, като ме държи за кръка. Ето го, Марчо. Какво бе, случиш ли, Марко? Не случи. Като извъзлем, да съм такива небавни. Ето го и бащата. Бащото. Майсторе, майсторе. Любокасти. Филипе, иде да падаш. Ох, изпотих от напрежение.